Ето това е една перфектно почти изградена топ бар пита. Пълна с пиво. От едната страна. Също така и от другата страна. Отгоре пчелите са запълнили с така наречения меден венец, който в случай е доста тънък. Обикновено е по-дебело, по-голяма част от питата заема. Горе-долу 3-4 пръста може да достигне.